Как се чувстваш? Много лошо. Искам да кажа, че ударът беше много лош. Сега не се чувствам зле, но ще видя утре. Резултатът е добър за вас, но добре ли игра Реал Мадрид? Не беше най-добрият ни матч, но беше задължително да победим. Вече сме 6 точки. Вече сме свършили 50% от работата си, за да продължим напред. Разбира се, ние се опитахме да играем красив футбол. Как ще коментираш това, че публиката скандираше името на Меси? Как да го коментирам? Част от публиката може би е била щастлива, че гледа на живо Реал Мадрид, всичките тези звезди, но това са неща, които за мен не заслужават коментар. Просто няма да изказвам мнение. Пореден матч в Шампионската лига и пореден гол за теб. Ти просто не се спираш, дори когато сте гости. Много съм доволен наистина. Отборът, както казах преди малко, не изигра брилянтен матч, но направи всичко възможно, за да достигне до победата. Аз карах гол, още един. Дано продължаваме така. Как ще коментираш представянето на Икер? Икер игра много добре. На много високо ниво. Какво ще кажеш за дуела с Моци? Кой? Моци, номер 27. Но аз не играя само срещу него, аз играя срещу цял един отбор. Какво имате предвид? Не разбирам. Това е защитника, който спаси 2 дуспи и вкара Лудогорец в Шампионската лига. Трябва да научите английски, защото не ви разбирам. Кажи няколко думи за матча. Това е един добър отбор. Играха силно, бориха се много, също така ритаха много, но ние победихме. Тръгваме си с 3 точки. Имаше ли дуспа при второто положение? Ако реферът е отсъдил, значи имал. Трябва да питате и за гола, защото той беше напълно редовен. Подценихте ли отбора на Лудогорец? Като че ли в началото на матча не бяхте много концентрирани? Не разбира. Започнахте ли матча леко несериозно? Кой? Реал Мадрид? Ние винаги играем сериозно. Перфектният матч не съществува и понякога такива неща се случват. Лудогорец започнаха матча много силно, но ние спечелихме и това е най-важното.